Добър вечер. Започва централната емисия новини на AgroTV. В началото акцентите от деня. £11 на глава пчелно семейство отпуска агроведомството на пчеларите. Единствено на акцизната ставка за облагане на тютюна ще има увеличение от следващата година. Одобрените стратегии на местни инициативни групи са 40. Министърът на земеделието и храните Десислава Танева утвърди графика за втория прием по подмярка 4.1 – инвестиции в земеделски стопанства от програмата за развитие на селските райони. Приемът на заявление ще стартира на 26 октомври и ще продължи до 7 декември. Бюджетът е 237 милиона евро. Инвестициите за купуване на агромашини по подмярката включват техника, която се използва за обработка на почвата и прибиране на реколтата. Във втория прием ще бъдат допустими и разходи по проекти за колективни инвестиции, представени от признати групи или организации на производители. Продължаваме с важна за пчеларите новина. 11 лева на глава пчелно семейство отпуска агроведомството на пчеларите. Това съобщи днес в Кюстендил заместник министърът Георги Костов при среща с производители от региона. Средствата за пчеларите се отпускат с решение на управителния съвет на фонд Земеделие. Ще бъдат подпомагани производителите на ягодоплодни, тъй като този вид култури през есента са най-уязвими от вредители. Без пълна компенсация за измръзналите овошки тази година обаче ще останат овощарите. Не може да има 100% механизъм за пълна компенсация, освен на държавата. Това означава от някъде друго да някой друг да решим. Усилите трябва да бъдат съвместни. В този смисъл и земеделските стопани, и Министерството, и държавата като цяло трябва да извървим собствения си път. Тук става дума за стимулиране на застраховането, нещо, което все още не е достатъчно. И също така и за разнообразяване на продукцията. Допълнителни пари ще има и за работещите и учените в Селскостопанската академия. От 1 октомври имаме възможност Министерството на земеделието повишава заплатите на всички хора в Селскостопанска академия, макар и с един минимален процент, което беше очаквано и което все пак е стъпка напред. Нещо повече, в сряда, надявам се успешно, ще бъде гледано в комисия на първо четене закона за изменение и допълнение на закона за Селскостопанска академия, който закон има за цел основно да срещне и даде възможност на бизнеса, нека така го нареча земеделските производители, да работят съвместно и да ползват по-добре резултатите на Селскостопанска академия и обратното Селскостопанска академия да си хората работещи там, учените, да бъдат по-близко до проблемите на бизнеса. Срещата в Кюстендил премина с дълъг дебат и около засаждането на устойчиви видове овощни насъждения, трайни зеленчукови и маслодайни култури, предвид промяната в климатичните условия. Животновъдите ще получат над 13 милиона лева държавна помощ de minimis. Размерът на ставката е 25 лева за крава, юница, биволица и малакиня и 6 лева за овца майка и коза майка. Помощта е за фермери, които са заявили животни по една от схемите за обвързано с производството подпомагане или за преходна национална помощ за кампания 2016. Заявления се подават от 11 до 21 октомври в област дирекции на фонд Земеделие. Срокът за изплащане на помощта е до 4 ноември. Животновъдството в Ямболско се развива, това заяви кметът на община Болярово Христо Христов. Повече по темата в следващата новина. Основна причина за развитието на този сектор са пасищата, които са раздадени през последните години. Това е задължило много хора да закупят животни. Само последните няколко месеца ръста е скочил може би двойно. Имахме до преди половин година около 3000 говеда на територията, сега са вече над 6. Това говори, че тенденцията е да се разрастват животните, да се развива животновъдството в посока на говедовъдство и най-хубавото е, че и месодайното направление бележи ръст. Община Болярово обхваща 20 населени места, като основният поминък е зърнопроизводство и животновъдство.
Земеделците са доста напред дръпнали, защото имат условия, пък и държавата помага в тая посока, общината също. И надявам се в тая посока да продължат. Единственият проблем е, че се обезлюдява района. Това е най-болното за мен. Христо Христов е убеден, че с развитие на животновътството на територията на общината младите хора ще се върнат по родните места. Към момента се наблюдава раздвижване в продажбата на имоти. Какви схеми за подпомагане да очакват земеделските производители? Започна приемът на заявления за целеви кредити за закупуване на минерален тор и семена, както и за използването на неокончателно сертифицирани собствени семена за производство на пшеница от реколта 2017. Документи се приемат в отделите прилагане на схеми и мерки за подпомагане на областните дирекции на фонд Земеделие до 15 ноември 2016 година. Допълнителни 1 милион лева по схемата за борба с вредителите по трайните насъждения. Средствата са закупуване на препарати за ускоряване на процесите на гниене на листата през зимния сезон, които се прилагат в периода на масов листопад през есента. Помощта компенсира част от разходите на земеделските стопани, които отглеждат семкови и костилкови овощни видове, ягоди и малини. В есенния етап по схемата се подпомагат разходи до 100 лева на хектар с ДДС. Заявления за участие се подават от 4 до 18 ноември в областните дирекции на фонда. Основната цел на държавната помощ е да се ограничат максимално загубите на земеделските стопани от разпространението на вредители по трайните овощни насъждения. Финансиране в есенния етап ще се предоставя на малки и средни предприятия, регистрирани земеделски стопани на овощните култури, ягоди и малини. Бизнесът и синдикатите подкрепиха проектите на данъчните закони през 2017 година. Не се предвижда увеличение на данъците, изключение прави акцизната ставка за облагане на тютюна, която ще доведе до поскъпване на цигарите. Това заяви министърът на финансите Владислав Горанов на заседание на Националния съвет за тристранно сътрудничество. Според предложенията на Финансовото министерство от 2018 година ще се въведе задължение да подаваме данъчните си декларации в електронен вид. За бизнеса задължението ще бъде от другата година. Тристранката се възпротиви срещу участието в съвета на Съюза за стопанска инициатива, чийто председател е бившия земеделски министър Мирослав Найденов. Според Васил Велев от Асоциацията на индустриалния капитал има нередности при доказването на представителността на сдружението. Мирослав Найденов от своя страна отвърна, че Съюзът му участвал в 6-месечна процедура, за да бъде допуснат в тристранката, но възражение тогава не е имало. Повече за данъчното законодателство, но в Германия. Да се намали данък добавена стойност за училищното хранене е предложил германският министър на земеделието Кристиан Шмидт. По този начин може да се подобри качеството на храните, които се предлагат в столовете на училищата и детските градини. През следващия законодателен период искам за училищното хранене да се прилага по-ниската ставка на данък добавена стойност. В случая най-добре би било този данък да отпадне, заяви министър Шмидт в интервю за германски медии. В момента около 5 милиона деца в детски градини и начални училища получават безплатен обяд, като броят се увеличава всяка година. Храната се финансира от бюджета на всяка отделна провинция. В края на миналата седмица министър Кристиан Шмидт представи новосъздадената към ведомството служба за координация на храненето в училищата. Тя ще следи за качеството и ще издава сертификати на кетеринг фирми. Ще се провеждат и допитвания сред учениците каква храна предпочитат. За дейността на службата от бюджета на Земеделското министерство се заделят по 20 милиона евро годишно. Вие гледате централната емисия новини на AgroTV. Останете се да видите още. Мобилна станция ще измерва качеството на атмосферния въздух във Видин. Добиви от 800 кг грозда от декар отчитат производители. Конкурс на Европейската комисия отличи български проекти.
40 стратегии на местни инициативни групи са одобрени при първия прием по подхода водено от общностите местно развитие. 21 от тях са с еднофондово финансиране, 19 с многофондово. Договорите с МИГовете ще бъдат подписани до края на месец октомври. Предстои откриването на втори прием за стратегии, който ще бъде отворен през 2017 година началото, по който очаквам още 30 местни инициативни групи да бъдат одобрени. Каква е новата философия в работата на местните инициативни групи през този програмен период? Окуражихме включването на повече от една община в местните инициативни групи и мога да кажа, че сега средния брой общини в местна инициативна група е 2. Преобладаващата част от местните групи са с по 2 и повече общини в състава си. Нов момент при финансирането на МИГовете е многосекторният подход. Ресурсът по първата покана към местните инициативни групи, само от Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони, е в размер на 150 милиона лева. Около 26 милиона евро са средствата по оперативна програма, иновации и конкурентоспособност, около 25 милиона по човешки ресурси и около 3 милиона по околна среда. За втората покана още 2 оперативни програми ще предоставят финансиране. Това са оперативна програма наука и образование за интелигентен растеж, които ще участват с около 40 милиона евро и програмата за морско дело и рибарство. Една от успешно работещите местни инициативни групи у нас и сред 40-те с одобрени стратегии е МИК Ардино. Тя вече включва още една община – Джебел. Какви са основните акценти в местната стратегия за развитието на двете малки общини? Туризъм, развитие на малък и среден бизнес и подобряването на социалните услуги, социалната инфраструктура и конкурентоспособността. Фокус в местната стратегия на Ардино и Джебел е поставен върху младите хора, като възрастовата граница за кандидатите е вдигната на 40 години. Техните проекти ще получат повече точки, със сигурност. Повече точки ще се дават и на устойчиви проекти, както и на такива свързани с иновациите, каза още и Зет Шабан, изпълнителен директор на местна инициативна група Ардино Джебел. На екологична тема мобилна станция ще измерва качеството на атмосферния въздух във Видин. За целта Общинският съвет взе решение за предоставяне на терен, където ще се намира съоръжението. Повече по темата от кореспондента ни Калин Иванов. Преди 3 месеца измервателната станция в Монтана установи над 1% запрашеност над допустимото. Основните причинители на замърсяването във Видин са автомобилите и неподдържаните улици, а през зимата печките на дърва. Повярвайте ми, колите, които движат на територията на община Видин за сега, все още са на такива горива, нямаме хибрид. Въпросът с запрашеността във Видин е стигнал и до парламента. Отговор обаче все още няма. Казваме твърдите горива. Да, ама в летните месеци няма твърди горива. Никой не използва въглища и дърва през лятото. През лятото, без работещ ТЕЦ и без печки на дърва, проверете да видите, нормите са по-високи от Гълъбово. Заради това местните депутати настояват за цялостна общинска и държавна стратегия за намаляване на фините прахови частици. Един от основните фактори това да стане е газификацията на града. Ами когато се осигурят от държавата 62 милиона долара, толкова струва газификацията от Монтана до Видин с 2 компресорни станции. Е, не мога да я направим, ние общината не мога да я направим. И кмета да работи по този проект с правителството. Няма друг кой. Има изготвена цялостна програма, която беше приета от Общинския съвет за намаляване на фините прахови частици 10. 10 означава 10 микрона. Защото в последствие, като следващ етап, когато се преодолее под необходимите граници за запрашеност, ще се говори за фини прахови частици с по-малки размери. Именно общините са тези, които трябва да работят за намаляването на замърсяването на въздуха чрез ежедневно почистване и измиване на улиците. Водните проекти в общината и разбитите от фирмата изпълнители улици също са основен фактор за замърсяване.
Лозарите в Стрелжанско приключват гроздобера с по-ниски добиви в сравнение с миналата година. Но за сметка на това качеството на гроздето е много добро. По-високи са изкупните цени на продукцията. Заради дългото засушаване и по-ранното съзряване, масовият гроздобер в региона започна в края на втората десетдневка на септември. Вече се прибират последните масиви с червените сортове. Лозите се развиха рано, имаше висока влажност, високи температури. Ние обикновено правим 1-2 пръскания. Пред съвтежни тая година се наложи 4-5 да направим. И там беше много критично. Средните добиви в Стралджа и близките селища през тази година се движат около 800 кг грозде от декар. Ако има добри грижи, няма климатични добри условия, резултата па ще бъде добър, но не съвсем и обратно. Грижите са решаващи. Който така си провел всички агромероприятия, сега е доволен от труда си. Ако сравняваме с миналата година, беряхме много грозди, тонови, обаче качество не беше добро. Търсенето на продукцията, поне в Стралджанско, е по-голямо от предлагането. Много от сделките се осъществяват на място, в масивите. Тук сме взимали и друг кът и гроздото е перфектно. А всъщност няма много. Миналата седмица са обрани и наистина тази година няма много грозди. Така че тук си изкарахме късмет да си взимаме редовно от тук. Шардоне и мускато тунел стигнаха изкупни цени в региона до лев, лев и 20 за килограм. Червените сортове са между 70 и 80 стотинки. Сравнително висока цена, 60-70 стотинки за килограм, поддържа и характерният за Стралджанско мискет. Институтът по земеделие в Русе създаде два нови сорта грозде, които са безсемени. В процес на изпитване са и други два, които са устойчиви на болести. Как обаче оцелява научният институт, който е един от 25-те в страната? Разказваме в следващия репортаж. С 100 000 лева таван на разходите за година, които не стига дори за гориво за земеделската техника, оцелява и институтът образцов чифлик край Русе. След 36% съкращение през 2015, сега тук работят едва 49 човека. Възнагражденията им не са повишавани от 5 години и са около минималната работна заплата. Който работи в науката, трябва да е идеалист и да иска действително да направи нещо хубаво, макар и с ниско заплащане. Надявам се, че ако се приеме проект закона за промяна на закона за Селскостопанска академия, ще получим малко по-добри условия за финансирането на науката. Въпреки сложната ситуация, институтът продължава да развива своята дейност – селекция на полски култури и лозя върху 6000 декара земеделска земя. Последните ни два признати сорта са безсемени, с едри атрактивни зърна, тъмно-червени едини, другият тъмно-син. Голям интерес има от страна на потребителите, но за съжаление успяваме да произведем много малко количество от тях, тъй като нямаме възможност. Последните ни пък два кандидат сорта, съвсем още, те са в процес на изпитване в момента за трета година в ИАСАС, са винени, бели, мискетове, устойчиви са на болести, с което отговаряме на търсенето за създаване на биологични лозя, съответно на биологични вина. В специализираните лаборатории се изпитват новосъздадените селекционни форми, като например хлебопекарните качества при пшеницата. В лабораторията по лозанство, там пък се изследват механичните качества на гроздето, захарността, правят се и почвени проби, за да се установи до каква степен всяка една култура извлича хранителните вещества от почвата. Новосъздадените форми се отглеждат при различни условия, за да може новите сортове, резултат на селекционните програми, да излязат с готови технологии за производство. Не се очаква поскъпване на плодовете и зеленчуците. Те дори се търгуват на по-ниски цени в сравнение с миналата година. Това показва анализ на Държавната комисия по стоковите борси и тържищата за последните 5 години. Средно базисно, примерно, със сравнение с миналата година, ще е една идея по-ефтин. Може да е 5%, 3%, незначителен процент, но по-ефтин. Балансиран и спокоен пазар, който се определя от търсенето и предлагането. Такъв е анализът на председателя на Държавната комисия по стоковите борси и тържищата. По-ниските цени на плодовете и зеленчуците са тенденции при основните хранителни продукти.
в момента имаме по-ниски равнища за сравнение с последните 5 години. Единствената разлик продукт, който прави за карта и въпреки всичко на доста по-ниско равнище от равнището през 2012 година. Пазара е пренастроен и при захарта не очаквам сега в близките месеци са търсени. Ако българските производители по-успешно се сдружават, шансовете им като играчи на пазара стават многократно по-големи, категоричен е Владимир Иванов. А българските потребители, председателят на Държавната комисия по стоковите борси и тържищата, посъветва така. Като купуват да мислят, да искат касови бележки, да изискват да бъдат реален участник на пазара, не просто само пасивната страна. Защото от потреблението зависи и качеството на пазара. По-добро потребление, по-висока култура на потребление, по-високо качествен пазар. По-добри взаимодействия. Извън сезонните плодове и зеленчуци е логично да поскъпнат, но това също зависи от потреблението, каза още Владимир Иванов. Сега на друга тема. Конкурс на Европейската комисия е отличил българския проект за Балкана и хората. Престижната награда на Натура 2000 е в категорията социало-икономически ползи за 2016 година. Успешните практики на проекта бяха представени на форум в столицата. За Балкана и хората се финансира по българо-швейцарската програма за сътрудничество. Проектът обхваща райони на Западна и Централна Стара планина, които попадат в Натура 2000. Чрез него са финансирани бизнеси, които щадят биоразнообразието. Подпомогнати са и фермери с овце, кози и говеда да затворят цикъла на производство и да предложат продуктите си директно на пазара. Ползата за природата в случая е косвена, тъй като хората, които отглеждат реопасни животни, тези животни пасат, изпасват ливадите, нали, пасищата в тези местообитания в Натура. По този начин поддържат тези местообитания и поддържат и природата. А животните дават суровина, която фермерът преработва. Сравненията, които имаме вече от една от първите пилотни ферми, е, че да речем при биволското мляко, разликата е три пъти в цената. Тоест, ако той продава млякото си на мандрата и сравнение с това, ако той го преработва, примерно сирене и кисело мляко, цената на литър мляко е три пъти по-висока, нали, в края на годината, като се затворят сметките. Също така има възможност фермерът да продаде продукцията си директно на потребителите и то на добра цена. Директните продажби също са в фокуса на проекта. Няколко производители са стимулирани да предлагат продуктите си директно на клиентите. Министърът на околната среда и водите Ивелина Василева посочи, че опазването на зоните от Натура 2000 са приоритет за Екоминистерството. Имат своето значение за защитаване на структурата и функциите на природните екосистеми. Защото всички осъзнаваме, че без тяхното нормално функциониране не можем да разчитаме на непрекъснатият поток от храни, материали, лекарства, чист въздух, чиста вода. Днес отбелязваме Световния ден за защита на животните. Целта е да се привлече вниманието на световната общественост към необходимостта от опазване на средата, която обитават животните. На този ден традиционно се организират протести срещу индустриалното отглеждане на животни и птици заради месото, козината или перушината им. В фокуса на проявите е необходимостта от хуманно отношение към всички живи същества. През 2011 година България прие специален закон, който криминализира насилието над животни. Всяка птица си носи собствената красота, какво да кажа. Всеки, аз харесвам всичките, всяка за себе си. Има ли грозна птица? Не, няма грозна птица. Понеже има гълъбари, които не признават другите птици от гълъбите, обаче видях при теб и папагали, и гълъби, и патици, и фазани, и пауни. Не си ли много тръгнал в много различни посоки? Ами май съм прекалил малко, обаче какво да кажа сега? Това... Ти хареса някоя птица, искаш да имаш, вземам това, вземам друго и всеки път се заричам, че няма да вземам повече нови видове, защото макар и толкова голямо мястото ми, пак ми отесня. Че от около 10 години се занимавам с змии. Започнах съвсем случайно, не знам защо го избрах, просто още от дете обичам влечугите и в последствие това прерасна в моя хоби. В края на емисията отново по-важните теми. ₹11 на глава пчелно семейство отпуска агроведомството на пчеларите.
Единствено на акцизната ставка за облагане на тютюна ще има увеличение от следващата година. Одобрените стратегии на местни инициативни групи са 40. Останете с прогнозата за времето и борсовата информация. Спокойна вечер! Вижте всичко важно в новините на AgroTV на всеки кръгъл час.